Върху вътрешната част на клепача най-напред нанасяме бял молив за очи, за визуално по-спокоен и ясен поглед. На очна линия Superstar изтегляме съвсем тънка линия от вътрешността на окото в посока навън, леко изтегляйки я нагоре. След това с движение в двете посоки изтегляме равна линия от средата на клепача и я съединяваме с тънката линия, която сме изтеглили преди това, като по този начин постигаме така желания ъгъл на очната линия. Именно този ъгъл визуално повдига окото, каквато е и основната функция на очната линия. Спиралът е Superstar с ефект на изкуствени мигли нанасяме само върху горните мигли, за да запазим визуално повдигнато окото. По желание можете да удебелите очната линия, като я запълвате, движейки се от външния към вътрешния ъгъл на окото. Най-напред нанасяме черен молив за очи върху вътрешната част на клепача и отгоре и отдолу. По този начин окото е оптически стеснено, но подчертано. Очна линия Gel Intensa с тънък връх на четчицата е подходящ за изтегляне на по-плътни линии. Посоката определяме като най-напред изтегляме малко по-тънка линия, а след това с няколко движения дори и в двете посоки внимателно прецизираме очната линия до желаната плътност. По този начин постигаме много по-силен ефект на очната линия, както и котешката форма на окото.